Здравейте! Готвя си вечеря от марулка, ароматна кализия и яйца. Яйцата съм ги сложила да станат на очи. Лошото е, че котлона е много бавен, ама какъвто такъв. Малина подарен кон не му са гледат зъбите. А то кон би го подарил сина. Предишния кон си го взеха, защото се обиди големия син, че сме му игнорирали подарък. А то подарък е взет от друг негов съученик. Не друг, но от един негов съученик. Някой ви е харесал моя модел на ястие. Сложете лайк, коментирайте и се абонирайте за YouTube канала. До нови срещи!